Не, полека, то горе, ало. Полека, бе! Пау, джегараут. Царо? Бе, живо. Шо, бе? Воли? Това бе, Бе, бе! Браво! ще бъде. Айде, бе, каунтър! Лево! Слушай, трябва да ти го накрая, бе! Издигай се, бе! Стаклен, издигай се. Айде. Ето! Стакло, сърчи! Чекай, падните па, айде. Гледай го, вот те пачка, бат, те пачка. Гледай, що се дешава. Около 3 сато. Кет файт! Царо тука! Около 3 сато, метли батите, гледай, що правят салата. Отскам малце, ама салата. Айде там! Стаклен, що така стаклен? Стаклен, че едноставно не знае дека мисля. Евай, лозо подсърва неко протокол да го. Абе, свиня. Портокал, цървен ли е? Портокал. Носи, стаклен, носи мъски. Ево! Дефиниция за шамар. Стаклен на лазиш от така. Дефиниция за шамар беше ло. Рефери! Стаклен напад, върни му обмазни му се, защото ти направи. Айде бе, отмаза! Стаклен, шакай го собрат. Гледай, що се дешава, бат. Що зашава? Отблизко. Зака се в те боя жестоко. Ово жестоката точка. Реслинг, секси. Ultimate Fight. И дебелио повтара, ява я. Дебелият повтаря. Ultimate Fight, бате, гледай. Но аз късо бъде способнява, така да го шама. Шамарите е повече. Царо. Не, Тръгне водата, бе, глуп! Водата, бе, ело. Тръгне водата, бе! Което е, еба! Устора ки се степа, бе. Ако не си шамарите, трябва да скубава. Нека се чили, че дай. Ще лиш? Гледа стакли, що прави, снимай го, бе, не водата да снимай. Фак. Стакли, фани му главата с нозите, стакли, айде ти можеш. Можеш, шо, мене, ти можеш шамар да му дадеш. Дъска малца. Стакли, шамар, бе. Не у мене. То, стакли, айде. То стаклен. Стакли, носе бела майца от пазаро, стакленил. Пазаро. Стаклен, айде, с нозите, бе, напри нещо да го е. Айде, бе, курвар. Стаклен. Скапан стаклен. Пушо много, Хайде, стаклен, напад. Айде, стаклен, то, стаклен. Джана. Шамарди, шо ли, Шамарди, пичко матери. Гледай, що се дешава. Шляк тук. Шляк-чук. Ева, сетър скани глава мава. Стъпаня и баганя. И нози летат да си страни фръчи шамари. Цицки, сърчи, чоколадо, крем банани. Значи имаме и сърчи и петарди в филма. Петарди. Агномети. И къщо гледаме лето, това е шамар, между шамай му дара по гръбо. Ах, мамачо. Стаклен. Ах, мамачо. Стаклен, фани му за главата, клеш. Ево. Лето такова, стакло, odnosno шо прešajma. Значи дечкото е DJ Динамит, а во е шо прešajma на BMW 5-ка. Отско. Шама. То! За яйцата! Бръка му казвам, бръка му! Кажете стаклен кишист. Кремът, бе! Свиткаш! Петара! Бум! Бам! Бам! Значи стакленио моментално воде с от 5 шамара. Лазо, ръгни ме не сръча, бе! Лазо сръча, Лазо е петарда, бе. Мора експлозив! Айде, продължите! Ева, обечка лет. Значи, воена стакленио обечката лет такова пъртал. Че, тук ти бъда Мартин. Но експлодира и Лазе победник. Чекай, дай му обечката, бе. Submission. Втор раунд.
Това. Айде сега. Айде, Царов. Значи имаме шоп от епачката, той е дечкото най-долюбелото. Лета шамари в разлазо. Царо от Русия. Чрилище. Абе, като fucking back in. In, бе, айде, бе. Значи най-яката дебата е Михайловечката на Мартин Стаклен. Я. Стаклен шамари, стаклен. Стаклен! Мартин, ето вечката за... Айде, отмъза с бечката, бе. Скъпати го братчено. Значи Перо е много глуп, обечката не е стаклена. И вика Бручено. Глуп е Перо, ама няма везе. Гледайте пачка. Влоса. Стаклен е полудо. Диен, диен. И си не видя като време стане. Петарната се изнервира. Стаклен, шамар, стаклен. Шамар! Ай, сега те превод глуп стаклен, заебава. Шамута! Stupid undisciplined bitch! Значи борбата продължува и по-боле да видите, нека да ги телевизора. Не, ке го електрониката. Наум. Значи от два учи шамари, борба 25 минути трае, аз ми полека главичката. Значи аз улезем главно под крайното на снега. Готово. А сината беше сутрин на шамар. Че може ме геш, добре. Айде бе, отмор и втора раунд, трети Пак раунд. удара шамар. Стаклен, вързи му на край. Дай ще го давам за това. Ами седим те чува. Само е. Бе, цицето! Не, цицето! Цицето заказва да те ми портал. Борени, ой, ай, ви 20 съм. Колко е Жешко? Сак ще ви 20 съм. Ева, Бе, Жешко. той може. Аме да те е. Той е форфит. Ама много си може шамара. Дай се рак. Дай да стане ви просто телефонка. В Sky, 20 минути. Той е крайо! Свиня. Той е портал. Той е цар. Той е... Фани го. Той е бомбонче. Значи ово е това най-важното. Това. Ето така. Той е петарната. Той е стакане. Сърчен стекал.